И здравейте, аз съм Кила БГ и днес играя в един сервер, би трябвало да го знаете. Казва се His Servers. Сега ще играем на СЦБ. Без да сервер фул. Ай, бе. Добре, ще играем на Excel. Калас. И сега ще чакаме. Ще стопна клипа, докато всъщност то остават 15 секунди, така че и почваме. Бе, този мап го знам. Напълно. Играл съм го. За бога. Тук много неща са ми гадни, защото... Бе, това са го променили с сълзичка, преди беше с такъв блок. Какво? Вау! Ще видим дали ще стане, не? Спя се. Бе, тук не съм на втория чекпоинт, това е гадно. Бай. Просто... дали ще успея? И да. Бе, имам най-движен. Ета част я маза. Да. Тя ми е най-гадна. Всъщност не е толкова гадна. За какво я мазя? Ето защо. Въпреки, че не знам дали съм стигал до тук. Да, със сигурност съм стигал. Това съм... да. Спомни си кое е от това. На втория чекпоинт съм. Добре. Бай. Добре. Това. Да. Успях. Това са ако падна тук направо шаричко идва. Просто... Добре, това е най-гадното за мене. До тук съм стигал. Това е гадното всъщност. Това е едно гадничко нещо, защото има едно нещо. Вау, как оцелих точно това и аз не знам. Бе, за бога. Паднах. Вау! Ядос... Вън се. И... Добре.
Rage quit. Ой, най-после. Скоро ще умрем. Надявам се. Скоро ще умрем, защото имаме 4 живота. И това е много лошо. Разбира се, че няма да спечелим, тези има 29. Как е възможно? Оставаха ни 2 живота и умираме. Един живот. Умрахме. Еми, айде сега надълградено and Desert и Melon. Ми е най-гадната всъщност. Добре, тук има ферма за тикви. Това някой да ми го обясни просто. Ферма за тикви. Това защо са го направили? Даже тук има праснали тикви. Те ли са ги сложили или те са праснали? Уа! Добре, сетих се една идея, която преди съм правил. Добре. Не виждам от тях. Добре, ще я направим една... Добре, ти си страшно много ме дразнат. Ето, направи го. Най-сетне. А така. И хуп! О, да. И тя по... Добре. Хуа! Уа! Бе, как го направих? И аз и нямам да идея. С тези си живота съм. Кога? 10 си отнех. Кога? До тук май не съм стигал всъщност. Да, не съм стигал. Това как да го направя? О, сериозно ли? Добре, на втората чекпоинт съм. А не на... О, тя пък още се мъчи у нас. Аз съм на втория пък. Добре, направи го, хоп, хоп, хоп и хоп. Добре. Добре. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Добре, ще ги минаваме едно по едно. Добре. Хоп. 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 Защо на това винаги падам? С 20. Бе. Това ми спестява животи. Но тази още не е стигнала до тук. Аз ви
че съм стигнал. Добре, това е просто... Ако искате да играете в този сервер, линк ще има в... IP-то ще го има в описанието на клипа. Още една игра и ще спрям клипа. Защото ще стане прекалено дълъг. Може би. Бе, и това вече е много гадно. Бе, това е просто... Това е... Уау, колко хора са загинали. Вече официално мазя този екзамен. Официално. Остават ми 3 живота. Бай. Ху! И край, пак не победих. Въпреки, че бях почти накрая. Всъщност, въобще не беше така. Добре, сега ще играем на Айс, въпреки, че няма никой. От този мап всъщност ще е до някъде лесен. Още една игра и ще спрям клипа, да знаете. Добре, ще стопна клипа, когато е време да започва играта. И тук съм отново, стават 10 секунди. Добре, та има човека сме, това е неочаквано. И пък лесно. Добре, аз съм аматьор. Правя ето така. Ето така се прави. Ето аматьорство. Ето първия чекпоинт. Уоу, добре, това е гадно вече. Това е гадно. Всъщност, приятно ми. Приятно ми. Добре. Това е най-гадното нещо. Чак до тук се връщам. Добре, от какво ми заболя главата? Добре. Направих ли го? О, да. Толкова съм топ. Топ съм. Так му бях на финала. Стъпих чекпоинта и умрях. Толкова съм топ. Добре, сега няма да го правя и най-накрая да се махне това чудо. Добре, и ето така се прави. Направо скачам. Или пък може просто да скоча оттам, мама. Всъщност. Паснал съм го.
вече. Хоп, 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 хоп. Бе, това го мразя понякога. Бе, всъщност то може да shift. Как не съм го забелязал? Защо просто не скочих на онова, като бях горе? О, може би защото можеше да ума. И ето защо. Какво? О, спечелих. Бе, надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, дайте един лайк, абонирайте се и до скоро.